Здравейте, скъпи приятели, уважаеми гости. Втора вечер от джамър фестивал 15-то издание Есен 2019-та. Тази вечер аз също имам някакво изпълнение, затова съм много разсеян и затова говоря по този начин. Обаче! Преключваме сега на по-такава жива вълна, защото при нас е Николина Богданова, която ще ни каже какви са тези картини там отзад и защо се казва Renew. И също така, Мария, тук ли си? Добре. Добре. Мария, значи да си малко. Добре. По традиция откриваме първо с изложбите. Значи да повторя от вчера, това е изложбата на Ана Иконобова акварел. Не, също я няма, така ли? Все още. Но ще дойде, може би. И ще ни поговорим малко за тези прекрасни неща. На Иван Димитров все още не е представена изложбата. Тя традиционно участва в Джорния фест. И Николина, която наш лидер, но също и художник, който ето всички неща е сложил там. Аз лично много се изненадах, защото въобще не очаквам. Някакси не го свързах с тебе. Не знам защо, може би не съм ти гледал достатъчно броя неща. Добре, какво ще кажеш за Renew? Добре, аз съм художник, който не може да работи без тема. Затова в тия три неща има няколко теми. И така, първата тема беше, че колегите артисти събираха кашони за реквизит и аз. И така имам общ чат, в който писаха, събираме кашони, големи парчета. И аз на втория ден събрах някакви кашони, прибрах се вкъщи и тъкмо да пиша в чата намерих кашони и виждам, че те са се открили всички. Но кашоните са разположени и аз ми запазвам от някакви материалности, защото ми ще радвам. Кашоните ги събирахме за това. Да. Да, за вечер трети, който ще играем край на месеца, ще видите автентични кашони. И така, аз много харесах и техните рисунки, това което се получи и се получава следваща задача, имам приятелка, която учи рисуване в университета. И когато тя има интересна задача, ми дава на мен тема и аз ще работя по нея. И така тя ми казва, в случая имаме голям размер и монументалност. И аз... Говори за Ана Иконобова. Ана Иконобова, да, която ще участва. Която вече ти я споменах. Да, и така свързвам двете теми и набързо решавам, че ще използвам тези картони, за да се включа в новата тема голям размер, монументалност. И вземам кашоните, правя се вкъщи един натюрморт. Той е малко по-малък. Всички предмети са такива. Идеята беше да стои монументално, затова съм ги вдигнала в размер. Направих се натюрморта, снимах се го и седнах и нарисувах три. Даже първо съм направила копирка, имат абсолютно еднакъв силует и трите неща. И после съм ги разработила по три различни техники, като първо въглен. Много ми хареса, че най-бялото, когато започва и художник да рисува върху бял картон, най-бялото е светлината, а в случая имам тоналност, която е доста по-тъмна от светлината и трябваше да го... Тоналност по-тъмна? Да имитираш бяло. Да, да се създаде усещането за бяло, така че и много ми хареса като фон, който да използвам и затова първата е въглен, втората е живопис, акрил в кашона директно и третата е смесена техника и стилизирано леко. Да. Но е една и съща композиция. Заглавието Renew идва от това, че не искам и не позволявам на нещата, които харесвам, да изхвърля и да изчезнат. Защото това са опаковки от кашони, с които се опаковат големите контейнери и това са предпазни за техника кашончета. Те са само за уплътнение. Това е единствената цел и никога всъщност не виждат бял свят. И това беше моята идея, да им дам нов живот. И това е резултат. А ти, но не си влагал на някакъв подтекст такъв от сорта на recycle art? Да, в тая посока. В тая посока. Да. Добре, художника е сред нас, както се казва, и вие може да му задавате въпроси, да питате за цени и други неща.
Има ли сега въпроси, така веднага, напиращи във вас?